Здравейте! Днес ще ви покажа едно видео за лек ежедневен грим и се надявам това видео да ви е харесало. И започваме с сенките. Ще нанеса основа за сенки. Моята е на Essence. Извинявам се, ако не гледам директно в камерата. Но все пак се гледам в огледалото и размазвам основата с сенки с безименния пръст, понеже той е най-лек и се най-нежно нанася. И сега нанасям така и сега нанасям от палитрата на Мелс. Ето този цвят, по-оранжев, прасковено-оранжев цвят, много хубав. И го нанасям в свивката на окото. И в външната тази част на окото. С чиста четка отивам да го прелея. То няма скапорално да се прелее, но да се прелее да не изглежда една нанесена линия. И реално изглежда, че на окото имате нещо, но хем нямате нещо и затова изглежда много хубаво. Следващото, което ще направя, е да си сложа спирала. Моята е на Maybelline The Rocket и е много хубава. Да я нанеса зигзообразно. Опа! Така и спиралата може да я нанесете както на вас по-ви харесва. За мен така изглежда по-естествено, да. Надявам се да ме разбрахте. И сега ще нанеса фондютен. Вие, ако не искате да нанасите фондютен, не го нанасите. Всъщност аз може първо да нанеса коректор на нужните места. Коректора ми е на Essence Stick. Ще го нанеса ето тук под очите, понеже имам сини кръг. Го преливам. Нанесено. И размазано. И аз ще нанеса и ето тук малко при. Но сега имам нива. И така. Вие, ако нямате нужда, не нанасяйте. Аз понеже имам и го нанасям. И сега ще нанеса фондютена. Пак повторим, ако не искате или
от ваши съображения. Не знам. Или нямате, не искате или не. Подобни просто не нанасите. Така, нанасям фондиотен с четката ми. Фондиотен. Two Pipers е моята четка, която нанасям фондиотен, понеже тя ми го нанася по-естествено изглеждащо и ми хареса как изглежда. И така, мисля, че съм го нанесла добре. И така, като нанеса фондиотена, ще нанеса бронзиращата пудра. Ще ползвам тази четица на Essence. Тя е много сладурска и е розова, като ми хареса. Тя по принцип се използва за руж, но става и за бронзираща пудра. Аз я нанасям, за да не ми изглежда толкова еднообразно лицето, за да има вид. И ушите също нанасям малко една види контура. Нанасям и ето тук на челото. И така. И сега ще нанеса руж. За тези от вас, които имат по-розови бузи и като нанесат фондиотен си личи, няма нужда да нанасяте още руж, защото ще се изглеждате много странно. Наистина. И като нанесем и ружа, те изглеждаме така много естествено. Забравих да си подчертая веждите, макар че аз нямам точно самото тук леко в крайчето. Съвсем леко ще ги подчертая, съвсем леко от палитрата на Мел с най-тъмния цвят. Вие, ако нямате нужда, не дейте да нанасяте. Много страшно изглежда. Наистина. Доста подчертана вежда. Но не знам дали се вижда разлика. Но наблюдаването ми изглеждам толкова, колкото може би ще изглеждам на камерата. Не знам защо така. Но, добре.
И за края ще нанеса червило. Това е на Essence 04. Ето така изглежда. То така. Много неутрален цвят е. На мен много ми харесва. Аз обожавам да нанасям червилото. Специално това, не знам, много ми харесва. И така изглежда завършения вид на грима ни. Надявам се това видео да ви е харесало. Надявам се наистина искрено да ви е харесало. Харесайте го. С едно палче нагоре. Абонирайте се, долу има едно червено копченце. Абонирай се. Натиснете го и ще се абонирате в канала ми, страницата ми. Не знам как вие го наричате в YouTube. И разбира се, коментирайте отдолу. И чао! До следващото видео!